Ей, агитатори, тропайте по душите, комунисти, приятели, борци и мечтатели, станете организатори на мечтите. Долу проклетата сиромашия, има на света Русия, ще ни помогне. Има Москва. И народът запред на ръкави. Стига въздишки слова, давай! Дено, дено, бяла дено, мамино вретено. Хвърляй вретеното, чакате трактора, чакате стана. Кога се е ляло стомана в страната на розите и на цървулите? Разоравайте слозите, издигайте пещите, кулите. Бедността ще клъвнем с железен клюн. Не сълзи ще леем, ще леем чугун.